Колкото по-интензивна е енергията, която нашия организъм съдържа, толкова по-благотворна е тя. Колкото по-малко е интензивна е енергията, толкова по-вредна е тя. И в нашия организъм, в нашия механизъм, в моята книга, която разнасям, има много напътствия в моя организъм, който в момента разхождам. Защо го разхождам? Да мога да го набълбукам с енергия. Да мога да го набълбукам с слънце. Защото този организъм, за да функционира правилно, трябва да има енергия. Откъде идва тя? От слънцето. От слънцето. Драги мили мои съселени, земни, извънземни, полуземни, неземни, за пореден път ви извеждам в парка да вдишаме чистия въздух, хлад, много приятен хлад. Роса, с която ще наквася челото си. Пътечка, по която минавам хиляди пъти. Учебник, от който се уча. Защото аз много знам. Направо викам, просто толкова много знам, че ей сега знам как ще докосна това дърво. Му каже, здрасти, дървце. Добре, че не са те отсекли. Добре, че не си изсъхнал, умрял. Тази сутрин ще си набера пак билки, които ще сложа да суша. Имам вече. Ето това е жълтия кантарион. Трябва да видя къде има находище повече, което в последствие ще го превърна в брашно. А това брашно ще влезе в шарената сол. Ето тук жълт кантарион. Оглеждайте се в парка. Парк е пълно с билки, които са необходими за нашите тела. Вътре двигател с вътрешно тлеене. Не мога да говоря, да не ме помислят за луд. Здрасти. Белите братки си играят. А дед Люк го разхождат на слънце. И сега ще го накажат на едно дърво да стои изправено. И да... какво ухани? На какво ухани? На някои от тези билки. Колкото повече енергия се съдържа в нашия организъм, той е по-жизнен, по-здрав. Акумулаторът е зареден на макс тази сутрин, защото тази сутрин сигурно час и нещо дишах, синя жлъчка, детелинка и детлюб. Може да си излезе от обувките.
всеки да ходи малко с боси крака. И с босите си крака да послуша музиката на паневритмията. Ей така, до дървото наказан. Айде, дет люб, изправи се и диши дълбоко. Ей, пожелавам ви, като станете на 70 години, да се чувствате така, както дет люб. Защо? Защото е много велик. Защо е велик? Защото чете и се опитва да се учи от това учение. Учение за здраве, учение за мъдрост, учение за за разум, учение за повдигане на съзнанието. Защото съзнанието, колкото е по-високо, толкова по-здрави сме. Ей! Не от броновия газ, с който се надишах и който, вероятно, бавно и постепенно ще окаже влияние в очистването на организма ми. Знаете, вече от началото на седмицата съм само на сок от диня. Днеска хапнах малко пъпеш. Малко ядки ще хапна. И с това ще приключи моята храна за деня. Свалил съм 3 кг, 3 кг и половина в резултат на тази терапия и се чувствам прекрасно и ви пожелавам и вие така. Еорита, една седмица в отпуска. Ако имате нужда от книги, пускайте на моя Viber съобщения с адрес, телефон и книгите, които желаете да получите. И аз ще ви бъда благодарен за това, че четете и чучите. Благодаря ти, Слънце. Благодаря ти, Учителю. Благодаря ви. Чао, чао.